103 години стигат, времето е наше. В началото на 90-те години силно нашумя една песен, която още звучи с пълна сила в ушите на нейните съвременници. 45 години стигат, времето е наше, имайки предвид края на комунизма и неговото бреме върху живота и съдбата на хората през тези години. Сега сме 2017 година и тази песен отново ми удари главата, но този път не в главата на демократ, а на привърженик на един отбор, който е създаден преди почти 103 години. 103 години стигат, времето е наше. Да, това са точните думи, които в момента са актуални за състоянието на Левски. Защото този път времето е на всеки един фен на отбора. И от всеки един фен зависи бъдещето на любимия клуб. Без пари нищо не става, така е. Нямаш ли пари, не си никой в този свят на непрекъснатата конкуренция, борба за власт и влияние, икономически стандарти и благополучие. Без пари няма успехи, няма титли, няма купи, само синя тишина. Това беше от една друга песен. Приживе големият Иван Славков казваше често: какво сте ми тръгнали да критикувате футбола, като той е огледало на държавата. Каквато ни държавата, такъв ни е футбола. Колко големи предприятия фалираха у нас. Кремиковци, символът на родната металургия, Химко Враца, Стомана Перник, все заводи лицето на българската икономика. Всички те или са били неспособни да се справят с конкуренцията на пазара, или украдени и умишлено фалирани. Това е все едно, тях вече ги няма. По тази причина искам да ви попитам защо да не фалират и родните футболни клубове. Та нима те са конкурентно способни на пазара. Кога грандове като Левски и ЦСКА направиха за последни пробив в Европа? Кога спечелиха титла на България? Кога продадоха играч, който да им върне инвестициите? Ето това са примери, които показват, че те не са конкурентни на глобалното футболно семейство. До тук дадох 3 силни тези. Думите на батето за падението на футбола ни, който е огледал на държавата ни. Фалитите на големи предприятия, бивши гиганти в своите области на дейност, и фалитът на големи футболни клубове у нас, като ЦСКА, Локомотив София, а сега и Левски. Да, 3 тези, които обаче не са верни и не се отнасят за Левски. Ще ме попитате защо. Защото да фалираш Левски е друга бира, както се казва. Защото Левски е много различно нещо. Левски не е просто предприятие, фирма, бизнес проект. Левски е история, душа и любов. Левски е принадлежност. И ние сме длъжни да спасим отбора в този свят, както вече казахме, на непрекъснатата конкуренция, борба за власт и влияние, икономически стандарти и благополучие. Защото сме длъжни да го направим, заради уния момчета от втора мъжка гимназия, които се събраха на могилката и основаха Левски преди 103 години. Заради Боркиша, който го кръсти с най-хубавото българско име. Заради моя дядо, който под ръка ме заведе за първи път на стадиона, за да гледам Наско и Гиби. Заради вашия дядо, който и вас ви е завел на стадиона. Заради баща ви, заради брат ви, заради съвестта ви. Защото ако футболът е бизнес за хора като Спас Русев, за нас футболът е любов и Левски е любов, която носим в сърцето. Сигурно има сълзи в очите сега в момента на всеки един, който обича Левски, но тези сълзи не са само от мъка, заради заплахата от фалит, а и заради това, че принадлежим към такава общност, с такава история и род. Даниел Боремиров го каза и може би мнозина се изсмяха на думите му, но те са възможни. Да се регистрираме 1 милион левскари, да си купим абонаментни карти и да платим дълговете на отбора. Налудничева идея, ще кажат някои. Налудничева, да, ако става въпрос за споменатите по-горе Кремиковци, Химко и Стомана. Но когато става въпрос за любов и семейство, всеки ще намери по 30 лева, за да помогне. Ако някой в семейството се разболее, отиваш и купуваш лекарства. Сега обаче Левски има нужда от лекарство, с което да му помогнем и няма да го направи никой друг, освен нас самите. Няма кой да дойде и да каже: ето ви 20 милиона, защото за хора, които притежават такива пари. Левски е фирма, бизнес, но не печеливш в момента и затова няма кой да го направи. Аз не разбирам нито от бизнес, нито от одити, счетоводство и финанси, но разбирам от любов към отбора си. Искам хората, от които зависи бъдещето на Левски, да направят тази инициатива, да обяснат на хората какво може да се направи, да направят прозрачни сметките, да има медийно отразяване и докато по сметката на клуба не се съберат тези по 30 лева от 1 милион фенове, да нямат право да разполагат с нея. Така ще си платим дълговете и ще останат пари за напред. Наивна идея, ще кажат някои, но възможна. Заради такива наивни идеи светът върви напред, защото те са успяли във времето. Феновете на ЦСКА вече се опитаха да направят подобно нещо, но имат лош опит, заради това, че парите потънаха в джоба на Лупи и останалите от кръга Кремиковци.
Сега урокът е научен, а важно е да се създаде инициативен комитет и да се започне от някъде, защото на есен вече ще е късно. Аз отивам веднага да дам тези 30 лева за спасителното хапче. Не заради хората, които управляват любимия клуб, а заради Боркиша, дедите ни и любовта ни. И тогава пак ще се сетя за рефрена. 103 години стигат, времето е наше. Да, времето е наше и ние сме във времето, е казал апостол. Ако не го направим сега, бъдещите поколения ще ни съдят, защото няма да имат шанса да усетят тази любов. И справо ще бъдем на подсъдима скамейка, а наш съдник ще бъде историята. 103 години не стигат.